честит да си, рожден ден днес празнуваш ти. Честит да си, рожден ден днес празнуваш ти. Свещичките духни и желания си намисли. Свещичките духни и желания си намисли. Макси? Браво! Тикай го! Тати! Тати! Ела да те взема, ела! Дай! Браво! Не така, с нас остава тя. Какво правиш? Какво правиш? Силно! Браво! Това не е за кошчето, ти се каза. Това седи тука. Ами тука седи. Престани. Не бой се, Ешко! Дойдох! Колко голям е Дини? Мали колко е голяма тая Дини! Да буде ден, бебе бишкода, ти свои ето а дудина, аз ти се лъжа от пути. Ей! Ама искам да се изкъпя, защото мирише, може ли? Не! Моля те! Мама, къде свина? До година, до Амина. Кой е това? Ники. А този? И гугу. Кабара черна. Чанта, да. Няма страшно, Миличък, няма, мам. Забавка. Едната ми е другата. Надспи смър, мяу, мър. Изровил някой. Мау. Яма. А пък двете лицето. Ено. А това? А това? Ти. А тая буква? А на лелите? Слушай, мам. А тая буква? Но. Ще са го взели бюджетата, мам. Ей! Да? Титит.
Рожден ден. Точно така, мамо! Браво!